Господа, тук сега ще запаля Сашка АТВ-то. Ники Пайсън. Аз съм Вайто, сега ще запаля АТВ-то. Сашо е тук. Тук малко натискаш, защото е много силно бръмчи. Ей, Саши, задръж спирачката. Дай. Не на свободна. Не там назад, бе. Дай на ключ. Дай сега назад, спри го. Дай се. Аре, дами и господа, видяхте кое е. Мало якичко, да е. Давай, на задничне. Да не идва охраната. Глупак! Давай! Немай глупака! Не! Немай тъпака! Не! Немай тъпак, ще ме чуте! Дай назад. Опа! Напред тя малко! Напред! Ай, стига! Ай!